примерно тези градове в България, в, да кажем, в българската част на Родопите, в която също има мюсюлмани. Например, Кърджали, който е един град с доста голям процент турско население, един много модерен... Български турци става. Да, да, български турци. Е така, като човек като погледне по центъра, по улиците, по пазара, има много по-модерен вид, отколкото Комотини. Аз бях очудена и други хора... В гръцката част, да, от Гюмюрджина. Там всички жени, млади и стари, бяха с чембер, защото там има и турци. Ето това е една снимка от село Ясмус, което е района на Комотини, в което хората разговаряха, те се опитваха да си спомнят песните. Бела съм, бела юначе и до там. Но тази песен са много интересна. Тя е много популярна сред помаците в Гърция. Това е така химна родопския на българите мохамеданите в Родопите на българска територия. Станала много популярна чрез Николай Хайтов, чрез филмите, които бяха създадени в България. Те тази песен откъде я знаят? Това е интересно. Нека да чуем нашия зрител, аз ще задам въпроса. Заповядайте. Ало? Ало? Да. Добър ден, господин Речевски. Добър ден. Обаждали се от малко Търна от Димитър Стоянов. Заповядайте, господин Стоянов. Да. Имам една молба към вас. Кажете. Бих желал да имате електронна поща, тъй като искам да ви изпратя някои материали, а нямате електронна поща, е малко трудно. Аз имам лично, но тук как да ви съобща сега? Изпратете едно писмо с вашата електронна поща до телевизията, аз ще ви пратя моя адрес, защото тук не мога да ви диктувам, ще го бъркам някого. Поне на сайта, който е на телевизия Скат, мисля, че бихте могли да я... Да, можете. Пишете за Стоян Речевски, ще ми го дадат. Да. Добре, благодаря ви. Моя въпрос беше... Тази песен «Бяла съм, бяла юначе», която са опитали тези млади хора да изпеят или да си припомнят, успя ли да разбереш дали това те го знаят от майка, баба, или са го чрез това, което се пее в България, научили като съхранен интерес, чували по наше радио, по наше предаване. Едва ли, защото тогава... Нямаше комуникация дълго време. Значи, тази песен те са я знаели, обаче те не могат да си я спомнят. Те знаят само това и се опитваха, наистина опитваха се да си спомнят, обаче, как да ви кажа, забравена е. Песните са просто забравени. Има заглавия на песни, които те казват. И затова самите хора ми споделяха, че те имат желание да пътуват по-често до България, и те вече сега пътуват, тъй като се отварят нови гранични пунктове. И общувайки си с местните хора, дори на една такава на шопинг екскурзия, нали, тъй като в България е по-евтино за тези хора да пазаруват, те по този начин попиват езика, културата, фолклора, песните. И тук отново се връщаме към Виевската група. Вече ролята, голямата възрожденска роля на Виевската група, както във Възраждането, нали, чрез песни, чрез слово, по-често да гостува при нашенците на юг, за да могат родопската песен да отново да се възроди и в тези краища, така както тя е звучала. Защото когато четем големите изследователи на Родопите, Стоев, Шишков и много други, но от това време, когато помня разкази на възрастни хора, които съм разпитвал в Родопите, когато съм събирал етнографски фолклорни материали, там въобще не е ставало дума, че някой е забравил майчиния си език. Значи песента, както е звучала в Гюмюрджина на събора, така е звучала и в Смолянско, и в Чепелария, така е звучала в Ардино. Тоест, нямало е разбиване. Напротив, ако вземем етнографските и езиковедските материали, които са запазени от тогава, ще видим, че топонимията е чисто българска. Песните, спорници има издадени на един хубав български език, един южен диалект, тъй наречените рубски говори. Дори в някои отношения с много повече славянски елементи, старобългарски по-точно, колкото в нашия говор, тъй като е бил консервиран.
изведнъж всичко това нещо за някакви си по-малко от... Няма 100 години. За 70-80 години, като че се е свило, свило, като виждаме младото поколение, понеже няма училище, няма изолирано, го е забравило. Ето сега предстои, но това не е по-моему толкова фатално, не е добре, но не е безвъзвратно загубено, щом се седи интереса, защото в душата му, а не може в душата му да няма импулс, да научи писанта и думите на словото, което е говорила неговата майка и неговия баща, както тези млади хора се мъчат да си припомнят, то щом го има този интерес, той ще го научи, той ще го запомни. Нека да не забравяме, че и ние българите до 18 век цялата ни интелигенция пишела на гръцки, някой дори по Черноморието са забравили майчиния си език, са говорили и на гръцки. Но постепенно, когато има съответните условия, когато дойде момента на възраждането, това започва да се възстановява. И това е така оптимистичното, което можем да кажем при тази не много радостна картина, която наблюдаваме по отношение на съдбата на български език. Защото хората са си същите, душевност красива, добродушни, гостоприемни, любезни, но това, че те и поколението им е забравило майчиния език, това не е тяхна вина. Те са обект на една доктрина, на една, така, да го наречем, агресия, думата грозна, но опит изкуствено да бъде създадена друга идентичност. Или е гръцка, или турска, някаква, която има интерес съответно държавата, на чието територия са там. Та да продължим с снимките, тъй като малко повече говорим, отколкото показваме, пак нека нашите зрители да видят това, което се донесла, защото много рядко за този човек кой е. Това е кметът на Органи, Хеметли, едно село в Комотини, точно област Комотини, Гюмюрджина. Населението главно се препитава от тютюн. Тази част на Гърция много прилича на села. Все едно бях в някое село в българската част на Родопите и като география, и като поминък. И там също така в Гърция тютюна отмира като поминък, нали, намаляват субсидиите за отглеждане на тютюн. А що с проблем не е само у нас, той и там? Разбира се, той е общо европейски. Но пък тази част на Гърция, колкото и да е периферна, ми направи впечатление, че там има едно развито биоземеделие. Там функционира, там има едни модели, които ние може да вземем в нашите планини. Защото при нас, за съжаление, това нещо е недоразвито. Има само едни лозунги, а в Гърция то функционира. Нали може да обясниш на нашите зрители под биоземеделие и какво разбираме тук конкретно? Нали? Защото за някой може това да е непозната дума. Нали? Има предвид за тези краища, южните, където произвеждат тютюн, а е добре да се опитат да намерят форма да усъвременят тази си дейност с други. В България, за съжаление, така е лошо и организирана самата система на субсидии за селското стопанство, докато в Гърция тя функционира и то до такава степен, че точно от тази част на Гърция се произвежда млечните произведения, млякото, сиренето. Има едни огромни стада. Действително големи стада, идилична картина, села, които се издържат, които имат добри доходи, хора, които говедари, например, или чобани, овчари, обаче, които получават едни добри пари за своя труд. Всичко това е организирано много добре. Там няма мляко менте или сирене менте, както има в България. Всичко това държавата, гръцката държава, го е организирала много добре и то до такава степен, че в крайна сметка родопчаните от България отиват и работят там, по тези села в Гърция, в гръцката част на Родопите, за 500 евро минимум на месец, което е един добър доход, който няма как в България те да си го като наемни, като овчари, като чубани. И този вид земеделие би могъл не само земеделие, тази грижа, този начин на стопанисване на природата създава, може да създаде условия за един така сравнително по-добър поминък от този, който в момента е. Защото отварянето на границата е комуникация, навлизане на туристи. Сега е много актуално екотуризъм, културен туризъм, селски туризъм. Да. А какво по
традиционно от това, което е в Родопите. На юг или на север. Точно така. Старинни хубави къщи, хубав пейзаж, чиста природа, вода, производство. Следователно, малко по-голяма инициатива и по-голяма, може би, държавно насърчаване. Защото това, което казваш, споделяш за Гърция, е малко по-различното и което ние виждаме в последните погранични села у нас и там, където всичко се е концентрирало само върху тютюна, а тютюна вече виждаш, че пазарите се губят и това население е обречено на не много радостна икономическа бъдеще, ако ни направи някакви промени. И това е една от формата за нови култури. И тъй, ето виждаме колко близо на юг от границата има. Обезлюдяване е в българската част. Нека да продължим да гледаме това, което си ни донесла. Като снимки, като снимков материал. Нали може? Да, разбира се. Значи това е шаманката на това село Ясмус. Какво значи шаманка? Ами баячката. А, баячката, която бабата, това, което бабата, е при нас. Която бабата, която лее куршум, да. Добре. Тя е също помакиня. Тук имах едно интервю с гръцки изследовател на помаците, Зафериус Мекус, който ми даде много интересни информации за своите изследвания. Той грък ли е или е грък потомък? Не, грък. Грък си е добър познавач. С него разговарях специално за географията на тези села, на помаците. А също така той ме отпрати към Еврус, вече следващите. Еврус, това е другата зона, област, Диде Агач. Да. Точно така. Източната. Да, с главен град Диде Агач в където аз имах така желание да посетя едно деке. Всъщност цялата история тръгна от това, че на автогарата в Комотини видях една жена с чембер и с сини очи. А всъщност това бяха двата маркера за идентичност, които ми бяха подсказани от едно момиче. Нали? Врит чембер, врит помаци. И когато я гледах тази жена... А сините очи не са ли факт? Ами да, и сините очи, но така звучи малко, нали, преднамерено. Но гледах я тази женица и си казвах, няма начин, нали, да не е от нашите. И заговорих я, от кое село. Оказа се, че от село Гонико, Бабалар. Показа ми го на картата. Запитах я за това дервишко теке, което е описано в някои от книгите на гръцки изследователи. И тя потвърди, че село Руса или Рушанлар е много близо до нейното родно село. И значи, едно от пътуванията ми беше точно в Еврус. Всъщност в Еврус, Руса и Гонико имах две пътувания. Като последното беше през август на Панаира Сечек. И вече там се видя как идват българи мухамедани от България. Нали, от българската страна на Родопите и заедно празнуват със своите роднини от Еврус на Сечек. Значи всъщност вече те са слезли доста на изток. Да. От Беломорието чак в Диде Агачко. Да, нали, точно което, така. Това е в резултат на по-късната миграция. Така? Други снимки имаме ли? Да, имаме в третата папка. Това, да. Този кой е местен? Значи това е в това теке на Казълбаши нашенци. Това много американска така шапка модерна. Ами да, там има една стара ферма, в която има 11 крави и се произвеждат много вкусни млечни продукти. Вижте сега, понеже се води един спор. У нас в Родопите, като ходим, много често хората с основание се оплакват, че изкупните цени са много ниски на млякото и всъщност вече почват да си почти ликвидират животните, едрия добита, кравите. Села, в които почти всеки стопанин имал една, две, три или крави, започват да се освобождават от тях и става проблем. Оплакването е, не оплакването, отговорът на тези въпроси, които сме поставили, винаги е бил, че виждате ли, няма изгода, не може с едно или две животни да се гледа стопанство, трябва да са много, иначе е на загуба. По колко такива животни гледат тези хора? Поне по 500 овце е едно стадо. Поне по 500. Не, говоря един стопанин. Има ли които да си имат отделно? По една крава, две крави? Това в селата. В селата, една, две крави, това нищо не е. Значи в това, при тези хора, при които, нали, с които правих интервюта в Еврус, в това теке Казълбашко, те си имаха 11 крави и това беше така малко стадо. Малко, да. Обаче за овце и за кози... Не, за овце е друго.